Скъпи предприемачи и всички, които искате да постигнете успех в живота и бизнеса, тази покана е за вас. Представяме ви една уникална възможност да станете част от нашето следващо събитие, където успехът и мотивацията ще бъдат водещите теми на деня. Събираме заедно амбициозни хора, предприемачи и професионалисти, които подобно на вас търсят начини за растеж и развитие. Научете се от най-добрите как да подобрите вашия бизнес, как да започнете собствен, ако все още не сте го направили, и как да останете мотивирани във всеки момент, как да изградите свой личен бранд и как да създадете множество потоци от доходи. Специално подбрани семинари ще ви осигурят ценни познания и инсайти, докато вкусен обяд и ароматно кафе ще допринесат за вашето отлично настроение и енергия през целия ден. Разкрийте тайните на успеха и се научете как да достигнете до точката, в която вие избирате своите клиенти, а не те вас. Не пропускайте шанса да се срещнете с хора, които мислят като вас, да разширите вашата мрежа от контакти и да намерите нови партньорства и много нови възможности. Прекарайте си деня с нас и останете вдъхновени да преследвате вашите мечти с нови знания и много нови идеи. Ние ви очакваме с голямо нетърпение. За повече информация, тук отдолу по това видео. И така, нека заедно превърнем този ден в стъпка към по-добро бъдеще и към по-голям успех.